Здравейте, уважаеми зрители и читатели на Подбалкански новинар. На 8 януари Карлово чества 142 години от своето освобождение. Страшното, което започва на 20 юли 1877 година, свършва на днешния ден за нападението на страшните турски орди, за избиването на мъжете, на интелектуалците на Карлово, за целия ужас и за слизането на руските войски, които освобождават под Балкана. В нашето студио сме поканили доцент доктор Петър Ненков. Добре дошъл, доцент Ненков. Добър ден. Да започнем с страшното. То се заражда на 20 юли, както казахме, 1877 година и трае цели 6 месеца. Наистина, това е най-тъжната печална страница в нововековната история на нашия китен подбалкански град. И бих казал една кървава зловеща овертюра към освобождението на Карлово. Да, наистина, то започва на 20 юли и е свързано с първия период от руско-турската освободителна война. Знаем, че след форсирането на река Дунав от руската армия, тя се разделя на три отряда. Предният отряд, начало с генерал Йосиф Гурков, който са опълченските дружини, с един бърз поход успява да освободи старата българска столица Търново. Оттам с удар, комбиниран от север и юг, превзема Шипченския проход, спуска се по Балканските полета, по Змеевския проход, навлиза в Старозагорското поле и превзема Стара Загора. Оплашен от бързия развой на събитията, правителството на Османската империя, Високата порта, решава да предприеме спешни мерки с помощта на английски кораби от Черна гора. В пристанището на Егейско море Дедея Гач е стоварен 20 000 армейски корпус на покрилие се с зловеща слава като палач и садист Сюлейман Паша. С усилен марш той се придвижва към горнотракийската низина, към Стара Загора, за да спре победоносните руски полкове и българските опълченски дружини на генерал Гурко. Именно тук при Стара Загора на 19 юли, стар стил, 31 юли, нов стил, се получава бойното кръщение на българското опълчение в боя при Стара Загора. Въпреки героизма на българските опълченци на руските войни, отряда на генерал Гурко претърпява поражение и е принуден да отстъпи през старопланинските проходи, които ги укрепва за защита в Северна България. Преди да отстъпи обаче, генерал Гурко изпраща предвидливо в българските селища на подбалканските полета конни разезди, кавалерийски разезди, които известяват на българите, че под напора на огромната турска армия на Сюлейман Паша руските войски са принудени да отстъпят приканват българите заедно с руските войски да преминат през старопланинските проходи в Северна България, която вече е освободена от руската войска. Но нека да ви прекъсна и да припомним, историческите данни говорят, че не всички карловци тръгват с руските войски и с това голяма част от местното население заплаща с живота си. Наистина, да, права сте. Местните българи в Сръмската долина разчитат на негласната договорка, по-точно неписаната договорка между местните мюсюлмани и местните християни, за да се защитават от двете воюващи армии, в случай, че бойните действия се пренесат в Карловската розова долина. Малко преди да започне страшното, в Карлово, Казанлък и в Сопот, по молба на българите, генерал Гурко изпраща една казашка сотня, която разоръжава местните турци, и тя е посрещната много ентусиазирана от българите в тези три подбалкански селища. Те заменят бързо фесовите с калпаци, създават се милиции, чети, които решават да отбраняват тези селища, в случай, че османската армия настъпи към тях. Само, че много бързо радостта на българите от подбалканските селища е заменена с горест и страх, тъй като те научават, че руските войски са принудени да отстъпят от Стара Загора и Казанлък под напора на многобройната армия на Сюлейман Паша. Разчитайки на договорката между мюсюлманите и християните в Карлово, българите от града на Лески остават повечето по своите места. Не така стоят нещата с суподненци и калоферци, но в Карлово повечето от жителите на града остават по своите домове и, за съжаление, изпитват така ужасяващата кървава баня, която им устройват турците, наплувайки в града на 20 юли 1877 година. И избиват над 800 мъже. Точно така. 10 000 души войници турски, начало с Кемил Паша, пристигат от Пловдив,
А заедно с тях, като хищни хиени, които вървят след лъва, се придвижват черкези и башибозуци от Татар Пазарчик и от днешните квартали на Велинград, Чепино, Камено и други. Трябва да кажа, че това, което изживяват карлоси след 20 юли, е нещо сходно с Вартоломеевата нощ. Не остава къща неограбена, не остава жени изнасилени скотски. Интелигенцията на този прекрасен български град, наричан от австро-унгарският пътешественик Феликс Канец Гайтанината столица на Османската империя, е арестувана и повечето са избесени по площадите на Карлови и на Пловдив и хвърлени в страшните турски зандани в града на Тепетата. Много са страшни, доцент Ненков, историческите данни, в които аз съм чела, че жените са принудени да играят кървави хора около обесените трупове на своите мъже и на своите синове. Точно така е. Тази случка е описана в спомените на оцелелите от страшното Карловци. Около така една емблематична сграда в Карлово, Куршум джамия, се разиграва тази кървава и зловеща случка, която майки и съпруги на избесени и избити карлоси са принудени да играе своето вдовишко кърваво хоро около тях, от турците, разбира се. Както казах и преди малко, не остава дюкян или къща неограбена. Карлово избягва от частта на Сопот и Калофер, т.е. не е запален града, тъй като има голям квартал с мюсюлманско население и отделен квартал с еврейско население. За съжаление, евреите също вземат участие в тези издевателства и гаври над местните българи. Затова, когато след това руските войски навлизат в Карлово на 8 януари 1878 година, евреите бягат от Карлово заедно с турската войска и местните мюсюлмани. Трябва да кажа, че толкова е бил голям ужас на хората в града, че те просто ускотяват от страх. Майките не смеят да кръщават своите новородени рожби. Покойниците, които са предали Богу дух, пък не ги опяват и не ги погребват. И така си стоят по зимници и мазета непогребани. Този 6-месечен период от историята на Карлово наистина е ужасяващ и е една, може би, най-черната страница в многовековната история на нашия прекрасен полбалкански град. В тези 6 месеца по улиците на така потънали в ужас и страх град се вихри аскера, пияни аскер, черкезите и башибозуците. Много от българите се така надяват на закрилата на Господ, на Бог и търсят закрила в местните две църкви, Света Богородица и Свети Николай. Но за турците тези християнски светини нямат никакъв респект, те навлизат в тези църкви и в Свети Николай църквата подлагат на брутално уклане търсещите закрила от Бога българи. Плячката е натоварена в каруци и е изнесена в съседните турски села в Карловския край. Подобна е съдбата на Сопот и на Карлово. Като казахте Сопот, да ви задам въпрос. Защо Сопот чества своето освобождение на 13 януари? Да, тук има една интересна история, която аз съм сигурен, че повечето от Карлос не я знаят. Аз ви питам, защото генерал Кърцов, слизайки от Троянския Балкан, ситуира войските си в Кърнаре. В щаба, да, точно така. Нали, тръгвайки да освобождава Карлово, той би трябвало да мине първо през Сопот. Точно така е. Наистина, малко е странно и алогично това нещо, но истината е такава, че след като разбива турците горе на Биклемето, така нареченото Орлово гнездо или Курт Хисар, руската войска се спуска в подбалканското поле и генерал Павел Кърцов установява своя щаб в село Карнаре, от южната страна на Троянския проход, като изпраща един кавалерийски разец начало с СЕО Шаров към град Карлово, за да разузнае какво е положението в града на Апостола на Свободата. Този кавалерийски разец, този казашки разец, предизвиква истинска паника в карловските турци, които панически напускат града и дори забравят в конака две красиви бойни турски знамена. После се помъчват да се върнат от шосето за Пловдив, но вече е късно. Казаците са успели да завладеят конака, да вземат тези бойни знамена, които се завръщат и ги предават на генерал Кърцов като военен трофей. Генерал Кърцов заповядва на една своя колона, начало с граф Татищев, това е като авангард на троянски отряд, да настъпи към Карло и да овладее града, като постави постои пред по-важните обществени сгради в града. И така и става. На 8 януари този авангард, начало с граф Татищев,
влиза в Карлово, поставени са постове пред по-важните сгради и карловци по тази логика считат, че това е датата на освобождението на Карлово. Основните сили обаче на троянския отряд, начало с самия генерал-лейтенант Павел Кърцов, на 13 януари, т.е. 5 дни по-късно, освобождават Сопот и Карлово, като са посрещани възторжено от карловското население на края на града, на пътя между Карлово и Сопот, а местните свещеници отслужват молебен за прослава на руското оръжие на руския император, цар-освободител Александър II. Аз искам няколко думи само да кажа, да не би да кажа слушателите, зрителите на по-балкански новинар, че сме предубедени само за Карлово, говоря няколко думи за Сопот и за Калофер. Тяхната съдба е идентична със съдбата на жителите на Карлово. Сопот, за разлика от карловци, местните българи, начало с Гьока Хаджи Павлов или Хаджи Гьока Павлов, организират една героична отбрана на малкото по-балканско градче, която трае няколко дни, но под напора на аскера, на Баши Бузуко от околните карловски села, тяхната героична съпротива е сломена и настъпва една дива ваханали от животински здрасти, скотски изнасилвания, палежи на къщи, дюкяни и църкви, избивани на местните жители в местността Бойкова Нива, е заклан бащата на бъдещия патриарх на българската литература Иван Вазов, негова баща Минчо Вазов. По долината на река Леевице, бягайки към северна България, са изклани още десетки стотици други нещастници и мъченици. Стотици са жертвите на Сопот и за разлика от Карлово града е изпепелен почти до основи. Да. Същото важи и за Калофер. Калофер обаче, където векове наред турски не е крак не е стъпвал. Калофер също не успява да избяга тази трагична участ на Сопот и на Карлово, но там има някои нюанси. По подобие на сопотненци, калоферци, юнашните калоферци обраняват стражата, Старопланинския проход и с това те не дават възможност на турците да се прехвърлят от Сребската долина в Казанлъшкото подбалканско поле. Изпадайки в ярост, турците обаче решават да направят обходен маневър и по този начин успяват да влезат в Калофер и да устроят една истинска кървава баня, при която са избити и изклани над 600 калоферци, а града само за няколко дни на три пъти е изпепеляван, изгарян. По време на преминаването в Северна България, известно сред местните хора под името Бегът, около 1000 души умират от болести, от глад и от студ, въпреки че действията се развиват през лятото, времето в Балкана е много студено, и много малки дечица и немощни стари хора умират по време на това бягство в Северна България. Трябва да кажа, че гнева на турците е оправдан, тъй като коравите балканджи, смелите калоферци, успяват да пленят близо 800 турски войници, които се спускат от връх Шипка, след като са били разбити от генерал Гурко от неговия преден отряд и търсят пътя към Пловдив, но попадат на засада, устроена от калоферци, които ги разбиват и пленяват. И гнева на турците разбираем, но не разбираем тяхната дива азиатска ярост и жестокост, която се изливат върху местните българи. Тези селища наистина 6 месеца от своята история преживяват истински ужаси. И когато чуват топовете да гърмят горе на Биклемето, хората така оплашени започват да надничат изпод своите тъмни изби, мазета, зимници, и с надежда плаха поглеждат на север към потъналия в 2 метрови снежни плесми Балкан. Трябва да ви кажа, че отряда на генерал Павел Кръцов извършва нещо невероятно, което се равнява на истински подвиг, истински подвиг на човешката воля, която успява да преодолее при минус 20 градуса и 2 метрови снежни преспи и при зли зимни фортуни да преодолее Старопланинския проход, който е най-високия в Стара планина, да разбие турците и да се спусне в подбалканското поле. Този отряд е много малък, след като на 10 декември 1877 година Осман Паша е разбит и пленен при Племен, руският император Александър II на военен съвет решава руската армия да се раздели на три отряда, като западния е най-голям, начало с генерал Гурко. Той има за цел да разбие турците, да превземе днешната българска столица София, оттам да се спусне по долината на река Марица към Пазарджик и Пловдив и да ги освободи. Следващият отряд е нашия отряд, така наречен Троянски отряд, начало с генерал Павел Кърцов. Той е около 6000 души с 24 оръдия. В него има около 1000 български доброволци,
четници, начало с дядо Цеко Петков, наричан Балкански орел, и Георги Пулински. Снабдителната база на този отряд е Троянския манастир, чийто игумен Макари е съратник на Левски и в него е създаден първият монашески революционен комитет в българските земи именно от Апостола на свободата. И още един отряд има на руската армия, който се нарича Южин, начало с генерал Фьодор Радецки. В него се намират ополченските дружини. Той има за задача да се спусне от Шипка, да разбие в Казанлъжкото поле при укрепения лагер Шипка Шейно от централната турска армия, начало с Вирасел Паша, и оттам да настъпи към Одрин и към Цариград. И именно този малък троянски отряд от 6000 души, той е като междинно звено между западния отряд на генерал Гурко, който има около 70 000 руски войници, и южния отряд на генерал Радецки. Този отряд наистина, въпреки че е малоброен, има много тежка задача, дори главното руско командване казва на генерал Карцов: ако не успеете, ако не успеете да преминете с бой Стара планина през Троянския проход, то просто извършете едни отличащи маневри, демонстрации, които да привлечат вниманието на турското командване и то да не може да реагира, след като западния и южния отряд на генерал Гурко и Радецки настъпят през Старопланинските проходи. Трябва да ви кажа, че битката при Троянския проход загиват или пък измръзват от смърт, от бялата смърт около 150 човека, ранени, убити и замръзнали. След тях блести с особена сила подвига на щабс-капитан Швейбуцки, който има един малък паметник, изграден от признателните българи край днешното село Христоданово. Спускайки се, след като разбиват турците на Миклемето, спускайки се към Карнари, руските войски пленяват един табор заедно с обоза на турците, с военни материали, и оттам продължават своето настъпление към околните карловски села. Колко време, доцент Ненков, е било необходимо на хората от под Балкана да се съвземат от този кошмар и да започнат да водят нормален живот след освобождението? Бих казал, че доста години им трябва. Защото Карлово е известен в нашата история като града на черните забратки, града на вдовиците, поради избитото мъжко население. Знаеме, че по време на турското робство Карлово процъфтява като икономически център, така гайтанената столица, както я нарича Феликс Канец. И след освобождението, въпреки че вече свободата изгрява над изтерзаната българска земя, трябва доста години, докато Карло се стъпи отново на краката, но не може да придобие онзи икономически статут, който има в годините на робството като гайтаня на столица. Местните хора живеят много бедно, принуждават се руското командване да отпусне доста големи парични помощи на жителите на Клисура, Калофер, Сопот и Карлово, за да могат те малко от малко да се стъпят на краката. Гордост на нас, карловци, е, че на 16 януари, непосредствено след освобождението на Карлово от петвековното османско иго, се събират карловци и избират своя първи градски съвет, начало с братовчеда на Васил Левски, неговия съратник от вътрешната революционна организация Васил Караиванов. Това е първият демократично избран градски съвет в свободна България. Трябва да ви кажа, че времето, в което се развиват тези събития, наистина е много драматично, много преломно е. След като освобождава Карло, генерал-лейтенант Павел Карцов изчаква в Карло да дойде белия генерал Михаил Скобелев, който участва в битката при Шипка Шейно със своите войски. Когато се събират двата отряда в Карло, те се обединяват и на другия ден настъпват по долината на река Стряма на юг към Черпан и взимат участие в последните акорди на руско-турската освободителна война. Като историк за тези най-страшни дни в историята на Карловската долина, какво според вас трябва да знаят нашите деца? Какво не е научено и не се помни от тях? Моето поколение беше възпитано по един съвсем друг начин. Именно по времето на моето поколение и малко преди него беше издигната тази огромна триумфална арка на върха на Троянския проход, през която преминаха преди 142 години освободителните руски войски на генерал Павел Карцов. Там именно до тази арка е така наречения Карцов бук, в който генерал Павел Карцов забива своята сабя като символ, че руската сабя ще отсече главата на Османската империя и ще освободи поробените братя българи. Тогава моето поколение беше възпитано в любов към нашите освободители,
Днеска, за съжаление, чета и в електронни и печатни медии непивалици опити за фалшифициране и манипулиране на историческата истина, която не прави чест на историците, които ги разпространяват. И ми е мъчно, че не само в Карлово, но и на други места в България, когато се честват тези паметни дни на освобождението, присъстват общински чиновници, все едни и същи хора, запасни офицери, малко войска и духова музика, а гледам, че няма млади хора. Няма, би трябвало това да бъде наистина празник на градовете, които са освободени на този ден. И там да има огромно мнозинство от ученици, от млади хора, които да се възпитават в дух на признателност към нашите руски освободители и в преклонение към тяхния героичен подвиг и на българските ополченци. Благодаря ви, доцент Ненков, за това интервю. Заедно с вас да призовем младите хора и техните учители и родители наистина да пазят и да предават българската история на поколенията, защото един народ без история, без такава велика история като нашата, се обезличава. И аз мисля, че присъединявам се към вашите думи, мисля, че истината е такава. Ние трябва да тачим подвига на нашите освободители и да пазим като зеницата на очите си нашата свобода, защото тя не е подарена, а е избоила нас много кръв и сълзи.